Здравейте, драги приятели, на видеопредаване Доброхрана. В този брой ще ви представя една рецепта за вкусно ястие от домати, чушка, магданоз, лук, една чаша покълна олимец и няколко супени лъжици, 2-3, сусамов тахан. Тази рецепта е много вкусна, отново в нашия стил бърза и лесна за приготвяне и вярваме доста здравословна, защото виждате сами зеленчуци, сурови зеленчуци, покълнал лимец, български еднозърнест и суров сусамов тахан. Започваме като първо нарязваме доматите, за да ги нарежем, ги изчистваме. Разликата между салата и това ястие, което ще направим, е, че тази чаша лимец и този сусамов тахан превръщат тази гозба в едно съвсем пълноценно и хранително ястие. Знаете, ние сме привърженици на това да не се омазнява с екстрахирани мазнини, а с такива, в които всичко е на мястото. Екстрахираните са олията и зехтините, докато тези, в които ядката е запазена, както в случая с основния тахан, ги смятаме за по-ценни, защото в тях е всичко, не е извлечена само мазнината. Нарязваме домата на купчета. Така, сега режем магданоза, който има желание да реже по-ситно. Може да ги реже по-ситно. И друг път е ставал въпрос в предаванията, че стила, който следваме, да не се реже твърде наситно зеленчуците. Магданоза вече охае, слива се с домата, червен лук, режем го за него. Изчистваме чушката. Общо взето сами може да видите, това ястие ще го приготвим доста бързо. Покълването на лимец сме го разгледали в снимки в сайта Здрав живот. Ще може да кликнете на линка под рецептата и да си припомните как се прави. Разбира се, има много варианти и различни похвати, но този, който сме сложили, е един възможен вариант. Така, почти сме готови. И слагаме доматите. Готово. За съжаление, си забравих салфетките. Изсипваме лимеца и сусамовия тахан. Разбъркваме и сме готови. Ще стане една много хубава салата с лимец.
Вариант на тази салата е да не слагате магданоз, а да сложите сминдух. Също става чудно. Разбира се, може да творите както намерите за добре и каквото имате в сезона. Готово! Вкусно, здравословно и много лесно. До нови срещи, следете Доброхран и другите полезни неща, които публикуваме на здравживот.org. До нови срещи!